Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! И днес в фолклорна трапеза ще бъде интересно. Затова ви препоръчвам да останете с предаването ни от начало до край. Обещаваме да ви зарадваме с много фолклорни песни и танци, но освен тях ще видите и нашето онлайн интервю с госпожа Юлияна Петрова, секретар на Народно читалище Искра 1893 в село Паламарца. С нея ще говорим за приключилия кулинарен конкурс с ароматна вкусност готвено на фолклор и изкуство. Във втората част на предаването очаквайте рубриката Етнонаходка, в която ще ви представим състава за автентичен фолклор към Народно читалище Христо Ботев 1936, село Бяла, община Сливен. И така, след всичко, което ви разказах до тук, е време да поставим началото с Ръченица, хореография Димитър Дойчинов, музика Христо Христов. Изпълнява ансамбъл Седенчица.
След това танцово въведение, сега предстои нашето онлайн интервю с госпожа Юлиана Петрова, секретар на Народно читалище Искра 1893 в село Паламарца. Паламарца е капанско село и се намира в община Попово. Здравейте, госпожо Петрова, как сте? Здравейте! Като за пандемични условия можем да кажем, че сме добре. Здрави сме, екипа, с който работя, също е здрав и за моя радост не е спирал да работи. Активни сме. Чудесно, аз много се радвам също. Благодаря, че облякохте тази страхотна капанска носия специално за нашата виртуална среща. Кулинарният конкурс с аромат на вкусно сготвено на фолклор и изкуство вече приключи. Трябва да уточним, че организатор е Народно читалище Искра 1893 и събитието се проведе онлайн. Да ни запознаете първо с идеята, как възникна тя? Кулинарният конкурс се провежда като съпътстващо събитие на фолклорния фестивал на хумора, който се смее не старее. Тази година ние успяхме почти в края на годината, в месец декември, да проведем 6-то издание на фестивала на хумора и негово съпътстващо събитие беше този кулинарен конкурс, който се провежда за трети път. На практика фестивала на хумора започна през 2010 година и това е третото издание на кулинарния ни конкурс като съпътстващо събитие през 2012. Беше първото издание, през 2018 второто и сега през 2020 третото. Този път обаче е под специалния надслов, който предполагам ви звучи много интересно, с аромат на вкусно сготвено, на фолклор и на изкуство. От първото си издание до сега този кулинарен конкурс е посветен на един изтъкнат готвач, майстор в кулинарията, който през 1976 година е носител на званието заслужил майстор-готвач на Република България, носител е на Сребърен орден на труда, специализирал е в Германия и Унгария ориенталска и френска кухня и е потомък на един от големите паламарски капански родове. И това е Тодор Ганев. Това е ето този човек тук. Да, вие ни показвате илюстрация. Да. Първото и второто издание бяха посветени само на него. Тогава съпругата му беше жива и продължаваше неговото благородно дело да раздава умението си в кулинарията, изкуството да се готви, фантазията да приготвяш добре подредена българска трапеза. В двата техникума, днес гимназии, по технологии в град Търговище и град Омуртаг. И това е Жечка Тодорова, неговата съпруга. За съжаление, през 2018 година тя ни напусна и това трето издание е посветено на семейството на Тодор Ганев и неговата съпруга, които без да жалят сили, раздаваха своите умения на младите българи, за да бъдат те достойни наследници на традициите в кулинарията. Чудесно! Да преминем сега към въпроса за това колко участници успяхте да съберете и да се включат онлайн в този конкурс. В този нов формат, който и за нас не беше познат, а и за много българи не е познат, формат на такъв форум, взеха участие 125 българи, от цялата страна, като започнем от Трайдонарието, минем през Добруджа, Сливенско, Балкана, стигнем до Тракия и до Шуплука. Чудесно! Те участваха с рецепти от различните раздели, които бяха по регламент обявени в нашия конкурс. В разделите питки, баници, обредни хлябове, в салати и предястия, ястия без месо, ястия с месо и десерти и сладкиши. Като темата, която зададе тазгодишното ни издание на кулинарния конкурс, беше
празниците на българите, свързани с Бъдни вечер, Коледа и Нова година и традиционната и съвременна трапеза в българския дом. Чудесно, това е бил регламента. А конкурсът, както разбрахме, е бил със състезателен характер, така че какъв беше състава на журито, да ни кажете? Състава на журито подбрахме много съзнателно от млади специалисти в кулинарията, като и тримата са потомци на паламарски родове. Председател на журито е сина на Тодор и Жечка Ганеви, потомствен готвач, чиято професия не е готварството, но е любител и продължава да се занимава с това активно. Познат е в целия търговишки регион. Участник е в предаването Фермата с презентация на традиционна капанска кухня. Тази година в последния шести сезон. Останалите двама членове на журито са също мъже. Единият от тях е потомствен готвач от Паламарца. Боян Борисов Бойчев се казва. В момента и от около 10 години работи в Испания. Там е главен готвач в един голям ресторант. Преди това е започнал кариерата си в Попово. По-късно е работил в Еленово, където има база за ловуване. Негова тръпка, както той споделя, са ястията с дивеч, с морски дарове, което е освоил след като е заминал за Португалия. Там е работил 4 години, след това в Испания и с най-голямо удоволствие прие нашата покана да бъде член на журито, защото дълбоко в неговото сърце стоят капанските традиционни рецепти. Третия ни член на журито се казва Венцеслав Нотев, също е с корен от Паламарца по майчена линия. Той е управител на ресторанти в Слънчев бряг, Златни пясъци, Банско. Негова слабост са ястията, предястията, салатите и десертите. Така че ние сме подбрали нашото жури да има така много дълбок поглед в различните раздели на самия конкурс. Добре, а по какви критерии оценяваха? И тримата са много добри познавачи на рецептите, които бяха изпращани. На начина, по който самите рецепти са разработени и конструирани. Продуктите, които влизат в тях. Виждаха и най-малките неточности, това от разговора като организатор, който имах с тях, след като ми съобщиха резултатите, крайните от класирането. Макар да са на възраст малко над 40, и тримата са с много богат опит. Така може би пропуснах да споделя, че някои от тях са ученици на известни кулинарни светила, световно известни. Критериите, които си бяха набелязали, бяха различни за раздела автентична кухня и за раздела съвременна кухня. В двата раздела мога да кажа, че в това издание на конкурса, за разлика от предходните, имаше рецепти от много по-широк периметър от нашия регион, традиционни рецепти за етнографските групи на селищата, които представяха. Било то читалищни деятели, било просто жители на различните села и градове. Освен това, журито ми сподели, че има много иновативни рецепти. Това също е различно в сравнение с предходните издания. И аз по своите наблюдения бих искала да кажа, че мен ме радва много, че възрастовата граница вече е много по-широка. Участниците ни варират от 8 годишни до 84, което е много похвално, защото имаме един много силен момент със стъпен в това издание и това е приемствеността.
Ще споделите ли сега резултатите от журито и победителите? Голямата награда на конкурса журито е отредило за рецептата кебаб в Самун на Силвия Василева от село Бабово, която представя Народно читалище Никола Йонков Бабцар в 1927. Това е община Сливополе на област Русе. Наградата на спонсора е за паламарското пати. Автентична рецепта от кухнята на поповските капанци от село Паламарца. Приготвя се по традиция в селото от стари времена, от прасето, което се поли на Коледа. Рецептата е разработена от 72-годишната жителка на селото Пенка Стефанова, а тя я знае от своята баба. Наградата на журито отива при Радка Колева на 84 години, също от село Паламарца, за нейните раки от сухи чушки. Наградата за приемственост отива при Велина Нотева и 2-годишния й син Стоян Нотев за рецептата за празнична погача. Ще пристъпя към по-интересните награди, например наградата за иновация. Те са две. Журито ги присъжда на Ивана Топалова от град Търговище за рецепта от съвременната българска кухня за нейните круши божоле. И втората награда за иновация отива в град Шумен за Михаела Тихомирова за нейната пълнена тиква, за която тя пише: приготвена е по рецепта от старите тефтери, а рецептата комбинира стародавни български традиции в кулинарните умения на българката с новите европейски вкусове. Наградите за млади таланти журито връчва на 15-годишния Диан Миленов, ученик в професионалната гимназия по технологии Петър Берон, град Велико Търново, за неговата баница с розички, на 13-годишната Веселина Иванова за рецептата за надиплен хляб, на Стилиан Цветков и Мира Димова, съответно на 20 и 17 години, град Търговище, и на Никол Иванова от село Салманово, Шуменско. Наградите за най-възрастни участници се връчват на Йорданка Ангелова на 83 години от село Моселиево, община Никопол, за рецептата за традиционния за Коледа лучник. Нагинка Тодорова от село Осмар за старовремската осмарска вита баница. И на Минка Петрова от село Салманово за един сладкиш с интересното име Лунен сладкиш. По категории мога да кажа кои са носители на първите награди. В категория предястия и салати в автентичната кухня носител на златен медал е Галя Додева. Това е читалищният секретар на Харцойското село Челнов от община Две могили, област Русе, където много ревностно се съхраняват старите харцойски рецепти. И освен всичко останало, Галя Дотева и читалището там са организатори на вече два пъти на фестивал на плодородието. Съвременната кухня златен медал печели Янка Тодорова от град Търговище. А третото място отива при Дарина Иванова, също читалищен секретар на читалище Възраждане в село Ситово, област Силистра. Тук искам да вметна, че село Ситово има две читалища и два клуба. И четирите показаха много голяма активност и в фестивала на хумора, и сега в кулинарния конкурс. Нещо много похвално за точно за момента как едно българско село си пази традициите, обичаите, кулинарните традиции, песните и танците. В раздел питки, баници и обредни хлябове
В категорията автентична кухня 84-годишната Анастасия Стефанова печели златния медал с капанските гюзлеми, които неизменно присъстват на трапезата на поповските капанци, било то от село Садина или село Паламарца. Стоян Стоянов обаче от село Пещера, община Земен, също е носител на златен медал с шопския зел. А ние знаем Стоян какъв фестивал прави, фестивал на обредните хлябове, питки и баници. Второ място отива при Пламена Русева от град Попово, която беше въплатила в нейния обреден хляб за бъдни вечер цялата надежда на българския народ за здраве и плодородие и голям берекет. В съвременната кухня, носител на златен медал в раздела питки, баници и обредни хлябове, е Диан Миленов на 15 години. Само на 15 години, а вече е носител на златен медал. На трето място в категория ястия без месо, златния медал отива за постния бог на 84-годишната Пенка Чакърова, която е член на клуб за занаяти капанка при нашето читалище, клуба, който се занимава точно с съхраняване на българските традиции, кухня и занаяти. В четвъртия раздел ястия с месо за категорията автентична кухня златен медал печели Маргарита Димова от Народно читалище Възпитател, село Камен, с нейната рецепта на коледната капава, която е сготвила за тази Коледа. В петия раздел мезета и суджуци имаме два златни медала отново на Димитър Венелинов от град Попово за неговата сушена рибица, също старовремска рецепта от Поповския край. И в категорията съвременна кулинария на Стоян Дражев от град Лозница за неговия сушен оловджийски суджук. Второ място и сребърен медал получава и Красимир Живков от село Осмар. В шестия раздел сладкиши и десерти в категория автентична кухня 75-годишната Стоянка Драганова от село Челнов печели златен медал за сладката каша. А в съвременната кухня Анета Недялкова от село Осмар с нейната торта Снежко. В това издание присъстват още като участие и рецепти от арменската кухня. С традиционното ашуре за Коледа, а рецептата е изпратил жител на село Осмар, община Велико Преслав, а това е Еди Рафим Арукян на 47 години, много интересна рецепта. Ориенталската кухня като част от конкурса е застъпена с участието на рецепти от Търговищко, по-точно община Омуртаг. Това са рецептите на синем и синема месо от село Враникон, както и рецептата на Раймена Зип от село Батишница, област Русе. Като нещо различно при това журиране, искам също да спомена, че журито отчети кои раздели бяха най-силно застъпени от участниците. Естествено и нормално е, като имаме предвид как е зададена темата, бъдни вечер, Коледа и Нова година и характерното за българската кухня е да бъдат най-много рецептите от разделите питки, баници и обредни хлябове и десерти и сладкиши. А това е разбираемо, защото от стари времена за Коледа по традиция българката меси обреден хляб, който олицетворява молитвата, вярата и надеждата за здраве, благоденствие и берекет.
Такива са хлябовите на Веселин Петров Нейков, който също е отличен от село Гарван Силистренско. И това е прекрасния коледарски кравай. На Пламена Русева обредната пита за бъдни вечер, на Мария Василева от казанлъжкото село Ражена, обредния хляб Боговица също за бъдни вечер. Особено активни в този конкурс бяха селата Браница, община Харманли, селата Ситово и Гарван на община Силистра, село Камен на община Стражица, селата Троица и Осмар на община Велики Преслав, град Шумен, село Челнов от община Две могили, селата Илия Блъсково и Салманово на община Шумен, Блажиево на община Кюстендил, Пещера на община Земен, Драгичево на община Перник и други. Бих искала да кажа, че голямо впечатление направи активността на читалищни деятели, секретари, библиотекари, което от своя страна говори за нещо много важно. Ще го споделя от позицията си на читалищен секретар, освен на организатор. Това говори, че българското читалище, освен че е хранител на традициите, обичаите, песните, свирните, танците на българския народ, той е хранител и на кулинарните традиции в общностите на различните етнографски групи. Говори също за една активна събирателска и проучвателна дейност, която се извършва в българските читалища, особено в малките населени места. Селата, които много бързо се обезлюдяват и са застрашени голяма част от тях от изчезване. И ето тук е най-силният момент, защото по този начин се дава една голяма възможност чрез дейността на читалищата да бъдат съхранени най-ценните неща от бита на българите. Целта, която си бяхме поставили, ние като организатори, предвид сложната обстановка, в която живеят всички българи, пандемичните условия, които са съвсем нови условия за живот на българските семейства на различна възраст, беше да провокираме все повече българки да се стремят в техния дом да ухае на вкусно сготвено, на фолклор, на изкуство. И когато някой сетне на добре аранжираната маса, било то член на семейството, роднина, близък приятел, по различен повод, българката сътворила тази трапеза да се почувства оценена, а българската традиция и обред да бъдат живи и предадени на идните поколения, за да пребъде българско. Имате ли намерение да продължи в годините тази инициатива? Тази инициатива вече е утвърдена за нас, тъй като е трето издание. Самия фестивал на хумора се провежда през една година, всяка четна от 2010 до сега. През издание конкурса като съпътстващо мероприятие е кулинарен. И той е посветен на този изтъкнат майстор-готвач от село Паламарца. Така че традицията ще продължи, а в останалите издания, през тези, които са за кулинарния конкурс, конкурса, който се провежда като съпътстващо събитие, се казва Весело майсторлък и е за занаятчии. Много ви благодарим, госпожо Петрова, за това интервю. Пожелаваме ви здраве, до нови срещи и успешна 2021 година. Благодаря ви. Аз искам да пожелая на всички зрители, на вас като организатори на това прекрасно предаване, по-добри дни, в които отново повече българи ще могат да бъдат заедно на обща трапеза, така както е повелявала традицията от най-стари времена и така както трапезата на всеки празник и делник е сближавала българите все повече и повече. Нека това остане като една изконна ценност за нашия народ. Дано, благодарим ви и до нови срещи!
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Историческата и духовна столица на България, Велико Търново, изява ще имат хиляди певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! 18-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 1 до 6 септември 2021 година в Царево и Китен, България. В подножието на Странджа планина и на брега на Черно море почерпете от живителната сила на народното творчество. Съборът е със състезателен характер и носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! И нека останем единни в каузата за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Днес в рубриката Етнонаходка ще ви представим състава за автентичен фолклор към Народно читалище Христо Ботев 1936, село Бяла, община Сливен. Художествени ръководители са Стоянка Маринова, Зафирка Михалева и Радка Йорданова. Предстои да видите и чуете композицията на Мегдана, която включва местни народни песни и танци от село Бяла. Оставям ви да се забавлявате с изпълненията на днешните ни герои в рубриката Етнонаходка. Колко песни са се изпяли тук на Мегдана, а колко моми са се полюбили, колко момци са ги откраднали и какви сватби са се вдигнали. Я попейте, женички, да чуем как пейте. Yeah.
се да се видим отново тук във Велико Търново, в дните на Старопланински събор Балкан Фолк. Нека да припомним кога състава дойде за първи път за участие в този форум и как се развиха нещата през годините. Състава за първи път дойде през 1998 година. Ние просто приветствахме, че се организира този фестивал, защото за нас, балканжи, това беше много важно, да имаме свой собствен събор. При условие, че бяхме участвали 1994 година в Закоп Бани, там също се представяхме за високопланински фолклор и бяхме наистина наградени с най-високото отличие Златната брадва. Балкан фолк за мен е нещо много близко, много скъпо. Приветствахме създаването на този фестивал, продължаваме да участваме. Имахме изява 2000-та година, 2007 година отново бяхме. През годините, както виждате, част от тези хубави момичета също са участвали в събора. Няколко думи за ансамбъла, от кога датира той? Ами откакто се помня, аз работя в читалището от 72-та година. Силата на беленци е в автентичния фолклор. Присъздали сме много обичаи, като се започне да го кажа така. От Коледа до Коледа. Бабин ден, Велик ден, Гергьов ден, нашия събор, който е църковен. И с него се представяхме в Закопани, в Копривчица. Нямаме пропуснато участие в Копривчица. На всеки един събор и първата награда оттам беше 1976 година. Прекрасни момичета, момчета, които умеят да пеят, да танцуват. С една дума, балканджии. Кой направи композицията за днес? Ами да ви кажа, като ги гледате, тия хубави момичета са започнали изявата си от мънички. И наново се върнаха в читалището и като самодейци, повечето от нещата ги изработяха сами, а от нас се искаше само така да ги просто творчески да ги обединим и представим. Освен музикалния фолклор, представяте и облеклото на бяла. Да акцентираме сега на него, да започнем от тук. Това е беленската шапка. Ето, много е красива. Престилката ни също, и роклята е автентична. Ето я. Това са извадени не по-малко от 100 годишни костюми. Абсолютно. Кърпа. Такива са кърпите. Това са, след като са омъж и жената, започва да слага шапка. По-късните и възрастните хора вече слагат по-ниска шапка. А младите момичета или са с забрадки, или дори ранно време са и без забрадки. Тук момчето също е с автентична риза, с автентичен елек. Как се чувствахте днес тук? Прекрасно. В този старопрестолен град, как няма да се чувстваш? Чувството, че си българин, е огромно. Alena.
композицията на Мегдана поставяме финала за днес. Фолклорна трапеза ще бъде на екрани следващата седмица по същото време. Гледайте ни! За днес, довиждане, приятели!